Новият стопанин на апартамент на улица Груди Кирков се заел с разчистването на натрупани от години боклуци в дворната чешма в късния неделен следобед. Точно там забелязал пластмасов цилиндър с размери 6 на 35 см. Мъжът сигнализирал на телефон 112. Районът е отцепен с полицейски ленти, екип униформени дежури и днес пред входната врата на къщата. Според специалисти липсва капсул детонатора на взривателя, което го прави безопасен. Въпреки това обаче дворът на къщата остава под охрана до пристигането на екип от Министерството на отбраната, който да обезопаси и вземе боеприпаса.